Преди векове в Япония чудовищата Найлок завладели света ни, но самураите ги победили с магическите си символи, предавани от баща на син. Днес злите найлоци отново са се надигнали, за да потопят земята. За щастие, ново поколение герои се изпречват на пътя им и това са звездните рейнджери-самураи. Декър беше ли прав? Момичетата ли изнасят битките ти? Размекнал си се, рейнджер. Какво? Самотният воин е най-силен. Не си във форма. Ще докажа, че греши. Нападайте! Самурай завинаги! Джейдън! Мия! Майк! Кевин! Емили! Антонио! Power Rangers, супер самураи. Ей, това е само тренировка. Съжалявам. Тренировката свърши. Майк, ела. Да влезем вътре. Закъснях ли? Изпуснах ли нещо? Тък му се прибираме. Ела. Боже, какво беше това? Учителю, не исках да ги ударя така. Какво става с мен? Ела, да се повозим. Окторо, не понасям тези твари, които се опитват да имитират музиката на Дайо. Толкова са досадни. Определено. Не лекуват главоболието ми, а го причиняват. Дайо сгреши, като ни напусна. Щом се нуждаеш от музиката и шефе, аз ще ти я уредя. Това лекарство не помага. Лекарството не помага. Лекарството не помага. Значи без лековитата ми музика, господарът Ксандрет страда от ужасно главоболие. Това гали ушите ми. Защото не биваше да чупи хармониума ми. Джейдън, трябва да си починеш. Смяната на пейзажа често помага. Какво се опитваш да докажеш? Не знам. Заради Декаря? Каза, че съм се размекнал. Така ли е? Не. В екипа стана още по-силен. Чувствам се различно. Сякаш не се владея. Затова днес излязох от контрол. Беше различно, когато бяхме двама. Декър е прав. За кое? Че не съм във форма. Разчитам на другите. Не. Именно защото си силен водач на екипа, досега винаги сме печелили битките. Но... Защитаваш честа на всички червени рейнджери преди теб. Никога не се съмнявай.
Шефе, гващаме подозрението, че си Рейтер знае нещо за хармониума. За хармониума на Дайули? Така е, нали? Изплюй камъчето. Дали знам нещо за него? Откъде ти хрумна тази мисъл? Господарят Ксанред го иска. Къде е? Иска ли го? Тогава ще му го върна. Скрил съм го далеч от тук. Не ти вярвам. Ще дойде да се уверя, че ще го върнеш. Както желай. И бабасайте, лекарството не помага. Като се замисля, не съм живяла толкова дълго без музиката си. Време е си Рейтер да се издължи. Много се бави с поправката на хармониума и на твоя меч. Готов съм да почакам. Стига да изпълни обещанието си. Но, Декър, чакай! Изглежда, че без утехата от музиката на Дайо, главоболията усъкътяват, господаря. Причината тя да живее на кораба беше да свири на глупавия си хармониум и да премахва грижите му. Като всеки найлог, той е привързан към човешкото страдание, а той явно прозира в музиката на Дайо. Господарят се опива от това, както и аз. Ама шапът се мъчи! Да, като изключим главоболието, с него много си приличаме. Ти ли си като него? Къде е хармониумът? Скрит е в цепнатината. Позволи ми да го измъкна. Какво е намислил? Защо спираме? Бях далеч от кухнята, което значи, че Мия приготвя вечерята. Ще купим малко закуски. Чувствам се различно. Декър е прав. Не съм във форма. Ей, защо си помъкнал толкова много турби? Защото поличките са с намаление. Дай ми няколко! Дай няколко! Дай ми ги! Ей, ти си онзи от доджото на Мия. Не трябваше ли да се върнете? Моята помощничка ви чака за истинска тренировка. Бяхме ужасно заети, трябва да пазаруваме. Много е важно. Да. Кои са тези? Приятели на Емили. Окторо, ще отнеме повечко време. Няма да забравя какъв беше господарят преди да срещне Дайо. Той винаги е имал спрехъв нрав, но преди появата на Дайо беше още по-зле. Яростта му беше неукротима. Но един ден той чу тъжната музика на Дайо и хармониумът ти укроти дивия звяр в него. В музиката ти се таяха стотици години страдание. Тя успокои болката му, както никое лекарство до тогава. Господарят реши да открие източника на музиката и да го притежава. Дайо не можа да отхвърли предложението му. Значи ти твориш тази музика? Моя песен е. От сега нататък ще служиш на мен, а в замяна ще пощадя живота ти. Ще ми бъдеш подчинена. В долния свят музиката ти няма да служи единствено за самосъжаление. Приемам. Но това не те засяга, си Рейтер. Веднага ми дай хармониума. Историята доказва слабостта на господаря ти. Служиш на слабак. Как смееш да говориш така, подлец? Размекнатият ти мозък трябва да схване, че няма да дам хармониума. Той ми е необходим. Yeah!
Мислех да чакам докато стане твърде късно, за да се намесите, но сега господарят Ксандрет окончателно ме разочарова. Знаех, че не си нищо повече от безсрамен лъжец и самохвалко, но щом господарят го научи, с теб е свършено. Има смущение на брега, но... Забавихме ли се? Джейден, ще се справим, ако не си... Добре съм и съжалявам. Чувствах се малко объркан. Държах се лошо с вас. Джейден, няма нищо. Гордея се да се бия редом с вас. Приятелю, всичко е наред. Няма проблем. Но тази тържественост малко ме плаши. Извинете, не е ли редно да побързаме към брега? Да вървим. Хармониумът ми. Усещам, че е наблизо. О, си Рейтър. Трябва да е тук. Ако следвам указанията, ще открия последното звено, за да сглобя плана си. О, да. Ето го. Изпей печалната си песен и породи толкова дълбока мъка, че чрез нея да разцепя този свят на две. Си Рейтър! Рейнджери! Какво круиш сега? Я виж ти... Добре дошли. Както виждате, нищичко не правя. Невинен съм като младенец. Друг път. Не, не минават. Този път ще си изпатиш. Самурай зави. Златна сила. Напред, самурай. Главорези, атака. Призови колкото искаш. Все едно ще те спрем. Така е. Не се надявай. Откажи се още сега. Времето ти изтече, Найлок. Да, няма да ни изплашиш с главорезите си. Добре го каза. Какво? Още главорези? Добре, екип. Готови. Сега ще ви свирим една песен. Даю... Си Рейтър, какво си намислил? Изобщо не възнамеряваше да поправиш хармониума, нали? Честно казано, се нуждая само от Декър и от силата на тъжната музика на това нещо. Ти не си нищо повече от пионка в плана ми. Измами ме за последен път. Лъжец! Трябваха ти само 200 години, за да го промеш. Остави хармониума, за да се разправя с теб. Какво? Бият се помежду си. Наистина ли? Си Рейтър, върни ми го, дволичник такъв. Хармониумът е мой. Стига безсмислени атаки. Даю, гневът ти има вкус на най-сладък бонбон върху езика ми. Дано злината ти се излее десетократно върху теб самия. Си Рейтър ме е мамил от самото начало. Ще се кача на земята и ще го унищожа. Господарю, знам, че си разгневен, но не бива да ходиш там. Щом излезеш, ще пресъхнеш. Млъкни! Си Рейтър! Не, господарю! Вижте небето! Като при слънчево затъмнение. Денят ще се превърне в нощ, щом изляза от долния свят, за да срещна враговете си. Ксандрет. Какво? Невъзможно. Възможно е и е факт. Какво?
Джейдън, нима е... О, не! Господари Оксандрет. Червен рейнджер! Не си чак толкова могъщ. Мракът вече се разсейва. Ксандрет! Магията се топи, т.е. посещението му ще е кратко. Ще унищожа всички ви! Сирейтър, твой ред е! Аз няма да те чакам. Не вярвах, че ще се появиш в този свят. Докато се обезводняваш, аз ще изчезна. Няма да ми избягаш! Въртящ се меч! Огнено острие! О да! Червеният рейнджер! Жалкият водач на клана Шива! Червенолик подлец. Атака! Да се групираме. Петорен удар! Не знаех, че е толкова могъщ. Джейдън! Черна кутия. Режим Супер Самурай. Диск Биг Зука. Супер Биг Зука. Червен рейнджер, дължа отмъщението на рода ти и ти ще си този, който ще плати. Джейдън, чакай! Джейдън, не го прави! Емили е права. Трябва да опитам. Стига сме си играли! Това е краят ти, Червен рейнджер! Жалък си! Не! Джейдън! Приятелю! Сякаш е ранен! Джейдън, събуди се! Събуди се! Хармониумът на Дайо! Трябва да чуя музиката му! Господарю, обезводняваш се! Трябва ти вода! Какво правиш? Дайо, ще поправя хармониума ти, но трябва да се върнеш на кораба и да ми се закълнеш във вечна вярност. Достатъчно се скитах. Кълна се. Споразумяхме се. Поправене? Да. Обаче не смей отново да ми се противиш. Няма. Обещавам. Пак ще свириш само за мен. Завинаги. Бързо, господарю, трябва да се потопиш в реката Санзо. Бързо, бързо, ще се оправя с рейнджерите. Ще ги изтребя до крак. Колоси, артилеристи, главорези, напред! Какво? Боже! Емили, грижи се за Джейдън. Добре. Джейдън, това ще ми трябва. Режим Супер Самурай. Диск за самурайска комбинация. Супер самурайска комбинация. Мегазорд клещи! Обединихме се! Леле, оръдието е огромно. Is it
Внушавам ли си или готвят нещо по-яко от всякога? Призовавам бика на помощ. Добра идея. Бързо. Зорд бик. Зорд бик, трансформация. Мега Зорд бик, готов за битка. Удар с рамо. Време е за залп. Супер самурайска артилерия. Самурайско бойно оръдие. Да ги довършим. Мега острие. Активирай се. Диск бик. Лазене на револвер. Диск шогун. Режим шогун. Сила на предците. Стрелба по оръдието. Дръж се, Джейдън. Ето тук. Ще се оправи. Ще му донеса вода. Добре. Господарят Ксандрат, така пресъхна. Не знам колко време ще трябва да кисне в реката Санзо. Колко жалко. Сирейтър. След като си толкова безполезен, а господарят ти кисне, вече няма кой да усуети плана ми. Не. Скоро долният свят и земята ще ми принадлежат. Ролите озвучиха артистите Елисавета Господинова, Петя Абаджиева, Димитър Живков, Цветан Батев, Васил Бинев. Преводач Милена Манчева. Тон режисьор Елена Трайкова. Режисьор на дубажа Мария Бичева.